Медитация за освобождаване на гнева. Гневът е разрушителен и колкото повече стоим гневни, толкова повече вредим на нашето здраве и на нашето бъдеще. Затворете очи, отпуснете се и нека заедно освободим гнева. Сега. Зад всеки гняв, дълбоко вътре в нас, стои болка. Нека да се свържем с болката в нас, да открием в коя част на тялото ни е, откъде идва и кога за първи път сме я усетили. Представете си човекът, заради когото сте в това гневно състояние. Извикайте образът му пред вас и усетете как се чувствате, докато го гледате в очите. Усетете коя част на тялото ви изтръпва, боли, пробожда като с нож. Гледайте го в очите и се запитайте, защо ми влияе толкова много този човек с думите, действията си или бездействията си. Кога за първи път усетих тази болка, пробождане, парене в тази точка на тялото си? Какво се случи, докато бях малък, малка? И тогава кой стоеше пред мен? Кой ме нарани за първи път? Извикайте образа на човекът, който за първи път ви е причинил това. И се вгледайте в него. Мислено му кажете: още ме боли. Все се намират хора, които ми напомнят за онзи път, за тогава, когато ти ме разгневи. И още нося този гняв в себе си. И още ме боли. Тогава ми беше за първи път и не знаех какво да правя. Не знаех кого да попитам как да освободя гнева и да излекувам болката. Гледайте в очите човекът, който ви е наранил за първи път. И погледнете вътре в него. Усетете неговата болка. Защото неговата болка
ви е накарала да се разгневите. Когато ни боли и мислим, че другите няма да ни разберат колко ни боли, ние ги нараняваме, за да ги заболи и тях, за да ни разберат. Да разберат на нас какво ни е. Свържете се с болката на този човек и кажете: разбирам, че теб те боли и ме нарани, защото не можеш и ти да се справиш с твоята болка. Връщам ти я. Тя е твоя. Нямам нужда вече да нося твоята болка. Представете си как докосвате мястото, където усещате на физическо ниво болката. И като малка светлинка я вземате и я подавате на този, който ви е наранил за първи път. Вижте как този човек я взема и я прибира в себе си и се отдалечава от вас. И сега може да погледнете другият, този, който сега ви е наранил и заради който сега сте гневен, гневна. Погледнете го и кажете: отказвам повече да нося чужди болки. Отказвам. Излекувай болката си сам. Не я предавай повече на мен или на когото и да е. Проблемът си е твой и аз нямам вина за това. Връщам ти болката и освобождавам от себе си гнева. Направете същото. Докоснете мястото, където ви боли. Представете си как вземате една малка светлинка. Може да се представите в червен цвят. Или тъмен, както го усетите. Подайте я на този човек с усмивка и любов. И се отдалечете от него. Обърнете се към светлината. Тръгнете към нея. Усмихнете се. И усетете колко е хубаво да вървите с лекота, радост. Оставете зад вас всичко ненужно, излишно, всичко, което не ви прави щастливи. То е зад вас. А вие вървете напред и се радвайте на живота. Бъдете благословени.